Добра среща, уважаеми приятели! Днес в Укорна трапеза ще говорим за народния празник Кръстов ден. 14 септември, като идеята е да поставим акцент върху лозарството и гроздопера. По традиция на Кръстов ден се спазва строг пост. Според народния обичай, този ден се свързва с края на лятото и началото на есента. Осветява се семето за посев и започва гроздоберът. В този ден църквата извършва поклонение пред светия и животворящ кръст Господен, който, знаете, олицетворява жертвената любов, победата над злото, принадлежността към християнството. По повод Кръстов ден днес имаме намерение да ви срещнем с потомствен лозар от Великотърновския край, както и да ви припомним как се прави баница с грозде. Във втората част на предаването ни днес ще ви срещнем с представителките на танцов клуб Родопски кристал към Народно читалище Иван Вазов 1999 година, град Мадан. Те изпълняват родопски хора, съобразявайки сценичното им представяне с първообразите им. По всичко личи, че и днешната ни среща ще бъде интересна. Останете с нас! Стартираме с първото музикално изпълнение в това издание на Фолклорна трапеза. Още от времето на траките по нашите земи се е култивирало грозде и се е правило вино. Българите можем спокойно да се смятаме за щастливци, защото тук виреят различни сортове грозде. Лозарството е занаят и като всеки такъв си има тънкости. Без съмнение това изисква много практика, но със сигурност и немалко теоретични знания относно спецификите за отглеждането на добра реколта грозде. Място за засаждане, почва, климат, напояване и така нататък. По повод Кръстов ден, който в народните традиции се свързва с гроздобера, днес ви предлагаме да получите тези знания от следващото интервю. То е направено на сред лозята, точно на място.
Здравейте и добра среща тук в село Ветренци. Селото се намира на по-малко от 20 км до Велико Търново. Благодаря ви, че откликнахте на поканата ни да дадете това интервю. Ще ви помоля да се представите първо на зрителите. Казвам се Румен Георгиев Цанков. Родом съм от село Ветренци. Живея в момента пенсионер съм и в момента живея постоянно в село Ветренци. От кога се занимавате с лозарство? Хайде така да започнем. С лозарство се занимавам откакто съм се родил, тъй като дядо ми имаше две лозя, едното половин декар, другото 400 квадрата и от малък му е повел по лозя. На 14 години съм сложил пръскачка на гърба си и съм почнал да пръскам. Баща ви продължи ли традицията? Баща ми продължи, той е малко по-слабичък, защото стана тъй, че аз поех от дядо си направо, защото дядо ми 85-та година почина. Дядо ми на 94 години почина и фактически поех аз традицията от него. По-малко имам от баща си, отколкото от дядо си. Традиция ли е във Ветренци всяка къща да си има лозе? И от кои години? Задължително. Задължително. И тук такива зарезани се правяха, с менците се носеше, с котлите се носеше виното. Тук голям празник бил. Всеки си имал не само осма вкъщи, ам си имал лозе. Може да е половин декар, но си има лоза. Защото и те лозя, които ползваме тук, са по 650 квадрата. Нали? Те лозя са сяти 84-85 година. Колко е живота на лозите? Ами, едно лозе почва да дава грозди към третата година и около 30 години има сила, значи на 30-33 години, откакто е посято. Да, след това умалявам. Сега някой ги поддържаме, защото сложим малко подсилен почвата. Такъв смисъл. Но асъл, истинското даване на грозди е в рамките на 30 години. Дава, смятай, че едно добре гледано лозе дава над 1 тон грозди от декар. Какво означава едно добре гледано лозе? Много грижи ли изисква? Кога започват тези грижи? Още от есента ли, от пролета ли? Преди години режехме ниско лозята и есента ги заравяхме. Да, загребахме ги. И пролета ги отгребахме. Но режехме ги и ги загребахме. Пък сега ги оставяме те, защото са дигнати на кордон. Не са на туфа, както на дядо ми лозята бяха на туфа. Не са на кордон, както сега. Вижте, всичко е дигнато горе. Няма долу. И сега ги режем чак пролета. Пролета някъде около... Нали, той зарезан е февруари месец, но с края на март, април, като почне малко да се затопля и тогава е резидбата и започваме, нали, като направим резидбата, като тръгнат ластарите и започваме да го пръскаме. Това означава, че към средата на май, към 24 май, започваме да го пръскаме. Колко пъти се режи и връзва лозето? Постоянно. Някои оставили, такви с големи, няма смисъл. То е над горния ред, той, което е над горния ред, трябва да се маха. Защото лозата дърпа за листата, а пък не отива в плода. Август месец се минава и се бутва, нали, открива се някое листо, да може слънцето да го пече. А иначе на всяко вързване, на всяко пръскане, пръскат се около 6-7 пъти. Нали, до Петровден. Далее до Петровден се пръска лозето. И от тогава спира да расте, спира, почва да налива само в зърното, в плода. И тогава спираме да го пръскаме. Август-септември е месец на зреенето. И началото на октомври, някой път, зависи от времето, може още на 1 октомври, може и на 15 октомври, зависи от времето, как е, ако е било по-малко слънце, по-бавно озрява. Това е тук във Ветренци, но вероятно много зависи от сорта грозде. Има по-ранни, по-късни, винени, сладки. Тук в Ветренци какви сортове гледате? Ами, тук нашите лозя гледаме няколко сорта, които пък се оказват по-издържливи така на зимата, без да ги зараяваме. Тук има каберне. Кабернето и сторгозията са като диви сортове, може и без да го пръскаш. Той е такъв сорт.
Сето имаме памет, имаме демят, имаме гъмза. Те сортове, които... Сега, кардинала има някои, тези деца по-рано, по-ранни, има някой е сложил някой лоза, ама тя е заядене за отначало, сложил 2-3 лозички. Няма производство на този. И е такви си, защото ако сорта не е издържлив, както не го зараяме през зимата, той ще измръзне и ще се повреди лозата. Защо казват, че на баир лоза не става, пък ето ние сме на баир в момента? Той някой шегаджи, я сигурно го измислил, защото точно на баир лоза трябва да се сей. Лозето не обича многото вода. Има ли киша, лозето не върви. Трябва да е отседно мястото и да има южно изложение, да може от сутринта, като го напече слънцето, до вечерта да го пече. А пък има ли киша, то и мъната тръгва по-бързо от кишата и не върви хубаво лозето, когато има киша. Какви проблеми могат да възникнат при отглеждането на лозе? Ами най-големия проблем е с мъната. Мъната е... И главно заради мъната се пръскат окус. И е тук някои хора пръскат с бордолезов разтвор, както от едно време и дядо ми пръскаше с бордолезов разтвор, син камък и вар. Но сега излязоха и нови препарати. Последното пръскане слагаме сяра, за да може да против стропясването, да не се стропясва. Защото пък за лозето е много опасно, когато е озряло и почне да вали дъжд, са в дъжди. Почва да се напуква. А пък като го сложиш за стропясването, предпазва го от стропясване. Нали? Сярата го предпазва. И едно време баба ми, дядо като пръскаше последното, и баба ми в един тензук сложила сяра и тупа на чепката, тупа да духа сярата да пада, докато и мокро още, докато пръска. Значи и тогава са ползвали тикюрт, му викаха тогава сяра. И тогава са го ползвали. Тъй, че каквото съм научил от дядо си и толкова години не съм оставал без лози, винаги съм си гледал лози и съм си добил и някаква рутина от себе си. Не, че не ме е учил агроном, не съм учил агрономство, че да мога. Ако дойде един агроном, той може да претендира да ми зададе такива въпроси, които аз не мога да му отговоря. Защото той, това му и науката на него, това му е, той зато е учил. А правите ли вино, ракия? Без вино и ракия ветренчене не може да съществува. Винаги бурето трябва да бъде пълно и дамаджаните да бъдат пълни с ракия. Имаме се, даже допреди няколко години, допреди 10 години, имахме се казан, нали, обществен казан. Варихме ракия, сега в момент сбор ходим да варим ракия. Нали, а пък виното всеки си го прави в домашна обстановка. Каци, още си имаме каци. От доброто старо време имаме си каци, правим се в него виното. И си го стопанисваме, пием си го. Пенливо вино. Защото пием и старо вино. Като оставиш на следващата година, обаче вкуса на старото вино наистина е по-тежък. Ама пенливото вино, прясното вино е направо като го пиеш, чувстваш сила. Сила в него. Докато ни вече е отлежало и легнало виното. И зато и ние тъй си го пием. Пенливо вино и на зарезана. Пенливо вино пи с бакрачето. Дигаш с бакрачето. Доволен ли сте тази година? Как беше сезона, времето? Тази година мога да се похваля, че самото време беше такова. Нямаше както миналата година, мина един дъжд, киселинен дъжд, което тръгна лозото от начало, като мина този киселинния дъжд, направо го попаре. Попаре го и нищо. Миналата година абсолютно нищо. Но тази година върви добре и всички лозя, които са тук, имат хубаво грозде и ще напълним бурянцата пак. Големи ли са насажденията с лози тук около Ветренци? Ами, само е тук е масива, целият масив е тук. Тук бяха някъде около 80 лозя. 80 лозя, едно лози е 3 реда. Значи, търпо да 240 реда лозя,
нали, хората раздадени са на хората. И тука го реголваха и го раздадоха на хората. И те всеки се го сеи. Всеки, който дете иска се взема. И от Павликене сме взема, и от Сухен дол сме вземали, и от Хилефарево сме вземали. Кой от къде така взема сортове и си го сеи. Сеи са на широчина ред от ред на 2,20, за да може механизирано да минава трактор, да може да ти го изоре. А пък иначе от лоза до лоза, около метър и половина от лоза до лоза. И със сей, като вземеш да почнеш да сееш, правиш дупката, снимаш кофата, размиваш пресни говежди изпражнения и пясък и пръст смесваш, топваш в кофата калема, който ще го съсей, слагаш го и зариваш, първо слагаш пясък, за да може корена да остане на по-свободно място, да може да тръгва. И тогава си го зариваш отгоре и чакаш. Но, такавам, че, след третата година почва да дава вече, начало още, докато се стабилизира. Благодаря много за това интервю. Бъдете жив и здрав. Мерси, мерси. След толкова много информация, свързана с отглеждането на лозе, сега ви предлагаме и една рецепта с грозде. Екипът ни я засне в Сухин дол, една от най-популярните български дестинации, свързана с лозарството. Уважаеми зрители, предстои да видите как в Сухин дол приготвят баница с грозде. Ще ви помоля първо да се представите, а след това и рецептата. И аз съм Валентина Брождарова, от Сухин дол съм си. И ще ви представя тази баница, я знае от бабата на съпруга ми, повече от 20 години и си я правиме целогодишно. Можем да кажем, че е традиция в Сухин дол, така ли? Традиция също в Сухин дол много хора не я знаят, но ние си я правиме и са доволни и я харесват.
Значи, вероятно, сега ще изненадаме не само всички зрители от цяла България, но и самите сухиндолци. Да. Да, може би да, защото не е позната много тази баница. Така, виждам тук, че има готови кори, да, ще я приготвите с готови кори. Но може и дърпана да е. Но, но самата тази... месите ли, точите да ли? Да, аз също меса, точа. Дърпана. Но с готови кори е по-хубава. По-сочна става, да. Да. Добре, нека да видим как се случва. Са кори, грозде, обикновено си смесвам и червено и бяло, мазнина, вода и захар. Това е необходимо за тази баница. Започваме. Най-напред се подготвя съда. Да, съда се подготвя, тава, която се подмазва хубаво. Голяма баница ще стане. Да. А други баници правите ли? Ами да. Дърпана със сирене, тиквеник. Има и такива по-необичайни с кайма и с подобно, но като че ли не сами. Защо избрахте да покажете на зрителите точно тази баница с грозде? Е по-различна, малко по-уникална, силно казано може би, но ще е различна за аудиторията. А и какво друго да покажат сухиндолци, ако не и ястие с грозде, да, нали? Да, с грозде, не само вино и ракия. И започваме да нареждаме. По принцип аз не изпъвам корите, винаги ги набирам, за да я дрипавам. След това поръсваме с захар, за да е сладка. С вода. За да е сочна. За да е сочна. Да. И също и малко мазнинка слагаме. Така се редува. Редува се, да. Нарежда се. Всеки както може нарежда. И се слага грозденцето вместо сирене или тиква, кой както харесва. За една баница колко грозде? Около половин килограм някак. И да, до килограм. Зависи от грозде, кое е по-изсъхнало, което е най-хубавото за тази баница. Леко завяхнало. Тип стафида. Две чепчици може. И се нарежда така. Има навсякъде. Да е шарена. Да е шарена. И си нареждаме корите. Бързо става. Бързо, да. Това е доста бърза баница. Продължаваме нареждането и посипването на захар, на вода и на мазнина. Колко време ще се изпича? И около 40 минути до зачервяване отдолу и отгоре и е готова. Другите стени изделия, освен баници. О, да. И питки, и кифлички, такива козначени, и козунак. Но всичко с сезона си и с празниците. Явно ви харесва да работите. Да, с обичаста. Да. Свързана ли сте по някакъв начин с дейността на читалището тук в Сухиндол? Ами, по принцип всички са свързани, защото сме кореняци и уважаваме празниците на Сухиндол. Но прямо хора от семейството, които да участват. Да, сина ми участва и е от малък по участие по празниците. Поощрявате ли го? Да. Защо? Ами, да възражда българското, истинското, народната музика. Да не се забравя, че сме българи все пак. И трябва да уважаваме това, което са го създали нашите и прадеди, и родители. Как се чувствате в Сухиндол? Все пак е малък град, но ето, че вие сте тук. Какво ви задържа в Сухиндол, в България? Да, в Сухиндол ме задържа на работа сме, първо. Да. Защото е обезлюдя се на града. Няма как. Просто се оцелява по някакъв начин, където и да се намираме в България. И работиме. На този етап това ни задържа. Да. Защото младите хора сега, ако нямат работа, няма как да ги задържа. Никой с нищо. Ако нямат работа.
Освен традициите, имаме настрани роднини, които си идват за всички празници. Няколко дена отпуска, уважават Сухиндол, уважават празниците на Сухиндол. Цялото семейство си идват. Дори и сина ми, който нали, е в Търново, си идва за всички празници. Е наистина хубаво, че пазите традициите. И като че ли това е наистина характерно за по-малките селища. Така че в това отношение да. Нещата стоят добре. Да, така е. Племениците ми са по-манички от сина ми. Насажда им се, че трябва да пазят традициите в Сухиндол, да си идват за празниците. И го правят, постигат го. Това е отговорност наистина на по-възрастните хора. Да възпитават това чувство у младото поколение. И аз ви поздравявам, че го постигате. Да. Успяваме по някакъв начин и да запазим каквото има, дори да го възродим, ако можем в Сухиндол. На този етап да не се губи нищо в Сухиндол, което ще радва не само мен и семейството ми, но целия Сухиндол. Разбрах, че и училището функционира в Сухиндол. Детска градина, детска ясла, така че да. Надяваме се да се запазят и да се развиват, дори да има повече хора, но това е във времето. Времето ще покаже, да. И така продължаваме с баницата, която има. Отгоре ще има ли някаква заливка или много от водата и олио? Водичка, мазника и захар, това е и се пече. Като цяло не изпъвам курите, да не става плоска такава. Има ли значение какъв сорт грозде ще се използва? Ами, по принцип по-ароматните гроздя са по-хубави. Хамбургския мускат си го харесвам, но на този етап, в този сезон няма как да си намериме. А вашето семейство, вашата фамилия занимава ли се с... лозарство, винарство? Да. Наистина, не? Да. Имаме си... Девера ми си има малко масивче с лозя. Мускат, бял мускат си гледат. Помагаме им. И си добиват винорекия. Съответно си правиме баници. Отглеждат си го сами, да. И вкъщи също си имаме лузи, доста лузи. А какво друго може да се направи от грозди? Например, компот, сладка, такива неща. Да, правите ли? Да, правили сме. Не е лошо като и индикация, като вкус, но различно е. Не е типично за нас. Просто като вкусови качества, различно е. Това имам предвид, но като че ли не го прилагаме толкова. Но тази баница си я прилагаме. Нашата баба си я знаем. И аз бях изумена, когато ми казаха баница от грозди и гледах малко странно. Помня, защото не живея тук, но наистина има такива странни. И приключваме. Това е финалът на баницата. Наистина стана голяма баница. Предполагам, че ще бъде и вкусна. И аз предполагам, защото първата ми реакция на мене беше не, аз това няма да го опитам, обаче и повторих и я правя години наред вече. Благодаря ви за тази рецепта, която ни показахте. Баница с грозде. Необходими продукти. Кори за баница 1 пакет. Олио около 150-200 мл. Захар около 150-200 грама. Грозде без семки 200-300 грама. След като вече видяхме как се прави баница с грозде, сега екипът ни поздравява всички лозари в България по случай Кръстовден, наричан още и гроздоберник, със следващия танц. Следва по-гроздобер, хореографията на танца е на Христо Иванов, музика Коста Колев, а изпълнението е на ансамбъл Фолклористика от София. Ще видим танца, заснет от екипа ни на сцената на традиционно провеждания в Велико Търново, Старопланински събор, Балкан Фолк. И така, ето нашият музикално-танцов поздрав към всички лозари. Берекет да е!
в рубриката Етнонаходка ще ви представим танцов клуб Родопски кристал към Народно читалище Иван Вазов 1999 година, град Мадан. Изпълненията на клуба, както и интервюто, което следва да видите и чуете, са заснети по време на таз годишното издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черно море в Китен. И така, нека заедно се потопим в атмосферата на фестивала и на родопския танцов фолклор. Среща тук в град Китен. Първо искам да ви честитя голямата награда, която получи съставът. Нека да се представите за нашите зрители първо. Аз се казвам Роза Балиева и съм секретар на читалището в град Мадан, Народно читалище Иван Вазов 1999. Наша ръководител на групата е Екатерина Лазарова, която е хореографа ни и тя е танцор в ансамбъл Родопа. Не за първи път съставът ви участва на сцената на Еврофолк, но в Китен като че ли за първи път идвате? Да, в Китен участваме за първи път и сме очаровани. Надявам се, че отново ще се срещаме, независимо от това къде ще бъдат сцените и изявите. Разкажете ни повече за състава. Значи, танцов клуб Родопски кристал е създаден преди 10 години, като първият ни ръководител беше госпожа Бодурова, която в последствие ни доведе Катито Лазарова и тя почна да работи с нас. Ние сме жени на може би 20 на брой, които са с различни професии, на различна възрастова група. Интересите ни са много различни, но в нашия състав се получи нещо като второ семейство. Ние ходим за удоволствие, разбира се, но така след като натрупахме малко опит, добихме самочувствие и почнахме да си позволяваме да излизаме на сцени, където ни оценят. Разбира се, може би това е вследствие на нашата емоция по-скоро, отколкото на професионализъм и най-вече любовта към българското. Искам да ви поздравя за чистото изпълнение. Журито наистина беше впечатлено и ви уверявам, че наградата ви е напълно заслужена. А с какво се представихте да кажете за зрителите?
Ние се представихме с родопска китка, с няколко характерни родопски хора. Вие знаете, че нашата област не е много богата на хора. Тя е с оскъден брой, но те са много тежки. Сворното хоро играехме, чукано хоро играехме. Тип родопска реченица, която е много бавна, с много леки подскоци, но все пак тежки, защото при нас всичко е много тежко. Това ли се обяснява липсата на голям брой танцови движения при вас? Както вие самата казахте, имате малко на брой хора. Да, това е, защото при нас по принцип са много бавни хората и са много тежки. А самата носия също подсказва, че това е така, защото те са дълги, тежки носи, кърпите също дълги. При нас всичко е малко по-бавно, малко по-плавно, но с характерно изразяване на всяка една стъпка. Трапеза говорихме за кръстовден и лозарството. Видяхме и една рецепта с грозде. Току-що имахме удоволствието да гледаме и китка от родопски мегдански хора. Сега е време за финалното ни изпълнение, но преди него държа да ви поканя да бъдете наши зрители следващия път, когато ще ви предложим пътуване до Габровското село Драгановци. Така че очаквайте следващата ни среща другата седмица. Сега отново в контекста на кръстовден, който се пада в периода на усилена земеделска работа, свързана с прибирането на реколтата и подготовката на земята за новата земеделска година, завършваме с танца Плодородие. Довиждане, приятели!